Мари, не е ли вече време да ни повикат при елхата? Става все по-тъмно и по-тъмно. Тебе страх ли те? Не. Аз си мисля за подаръците. И какви ли ще са, Фриц? Умирам от любопитство. Аз не съм любопитен като момиче, но ми се иска и дядо Мраз и татко да знаят, че конюшната ми се нуждае от един кафяв кон. Пък и войската ми е останала без кавалерия. Мама каза, че дядо Мраз винаги подарява на децата това, което ще им достави най-голяма радост. Чуваш ли? Нещо шумоли в стаята с елхата. Да, като че някой тихо потрупва. Само да мога за миг да надникна. Преди малко някакъв тайствен човек се промъкваше през коридора с голяма кутия подмишница. Дали не е кръстник Дроселмайер? В кутията сигурно е замъкът с езерото. Нали обеща да ни го направи за елхата? Или ми носи Бог хусария? Може да измайсторил и нов пеещ часовник. Или нова кукла. А какво ще кажеш за някой ескадрон? Да, може. Но играчките му са толкова сложни и ценни, че веднага ни ги прибират и ние изобщо не си играем с тях. Чакай, аз ще ти кажа една тайна. Знаеш ли, аз все си мисля, че кръстник не е само най-уважаваният от целия град апелативен съдия Дроселмайер, а е и вълшебник. Вълшебник? Да. Верно, Фриц. Помисли само какви ли не чудеса може да направи той. Въздушни пушки и лъкове. Пеещи часовници, танцуващи кукли. Латерни и маршируващи войници. Фриц. Не? Стана съвсем тъмно и тайнствено. Фриц, като че ли малко ме е страх. Не, ти не се страхувай. Хайде да отидем при елхата. Колко е хубаво! Каква е прекрасна елхата! А как е украсена! Предполагам, че този кон очаква мен. Трябва веднага да направя няколко обиколки, за да проверя галопа. А тази прелестна кукла моя ли е? Колко е изящна и колко е хубава! Как се казвате, скъпа госпожице кукло? Как? Мамзел Клерхен? Какво чудесно име! Ей, Мари, трябва да ти кажа, че този кон е страшно буен звяр, но аз лесно ще се справя с него. Лесно. Харесва ли ви този замък, деца? Кръстник Дроселмайер! Кръстник Дроселмайер, ти ли си? Това е прелест! Кръстник, нека направя големия апарат на войските си в замъка. Ще бъде изумително. Свирете сбор! Кръстник Дроселмайер, а какъв е онзи малък тъжен човек под елхата? Кой е той? Всъщност това е една лешникотрошачка. Ще чупи с зъби лешници за всички вас. Ето така. Повдигаш дървената наметка на гърба му и прав. Готово. Нека щупи и на мен лешник. И на мен и един за мама. Изглежда толкова благороден и малко тъжен. Да, тъжен. Но това е една дълга история. Разкажете ми ли, кръстник? Разкажете. Никой не умее да разказва като вас. Никой не знае по-чудни и вълшебни истории. Знаете ли, деца, историята за принцеса Пирлипат? Не, разкажете. И като си помисли човек, че всички беди започнаха с една наденица. Какво приказвате, кръстник? Какви беди, каква наденица? И така, в двореца на царя, бащата на принцеса Пирлипат, веднъж се събраха множество превъзходни царе и приятни принцове. Било много величествено празненство. Царят, щом разбрал, че е дошло време да се колят свинете, наредил да се даде угощение с любимите му наденици.
Тях винаги ги приготовлявала царицата. Главният готвач дал веднага големия златен котел, наклали огън от сандалово дърво, царицата препасала престилка от дамаска и скоро се разнесъл вкусен мирис на наденица. Приятният аромат достигнал чак до държавния съвет, където заседавал царят. Какъв мирис, какъв аромат. Ще изтичам лично да проверя как вървят нещата. С ваше разрешение, господа, аз само такова за минутка. И изтичал лично до кухнята, прегърнал лично царицата, поразбъркал лично със златния скиптър котела и успокоен се върнал в съвета да заседава за важни държавни дела. А там, край огъня, дошъл момента да се прибавя препечената сланинка и тогава... Дай на мен маничко сланинка, сестро. Нали аз съм царица? Да, това била госпожа Мишонка, която твърдяла, че е царицата на царство Мишолия и по тези причини поддържала разкошен дворец под огнището. Дай сланинка, дай сланинка. Мишонка и цялата й свита наобиколили царицата. Сланинката бързо взела да намаляват, а царицата съжалявала вече за щедростта си. Да те изядоха почти всичко. Ах, нещастна аз! Ах, горко ми! Ах, повикайте, моля, придворния математик, за да разпредели останалата сланинка. Ах, какво ще каже негово величество, ако разбере. Чувате ли? В кристални каляски и под балдахини владетели и князе потегляли към наденичното угощение. Царът ги посрещнал начело на трапезата и произнесъл тържествена, като за случая прочувствена реч. Но още при първото блюдо... Какъв аромат! Погледнете, царят се разхълца и отпуска се стенейки в креслото. Но да, той плаче неудържимо. Бързо, придворния астроном! Бъд, отворете място. Каква е болестта? Звездите показват жестока, безименна мъка разкъсва сърцето на нашия владетел. Идва на себе си, опитва се да отвори очи, иска да каже нещо. Шепне. Много малко сланинка. О, бедни, нещастни мой царствен съпруже! О, каква мъка трябваше да преживеете! Но вижте тук виновницата в краката ви. Накажете я строго. Накажете я. Защото Мишонка. И тя разказала всичко дума по дума, след което паднала в безсъзнание. А царът скочил разгневен. Да, вярно е. Аз съм ужасно разгневен. Той извикал министрите и тайния съвет взел решение. Срещу госпожа Мишонка се завежда дело с цел изтребване и цялото й имущество да бъде конфискувано. Но тя междувременно ще продължава да ми яде сланинката, господа. Веднага да дойде при мен придворния личител и часовникар Дроселмайер, за да му възложи отговорна държавна работа. Забравих да ви кажа, че на работа в двореца имало такъв човек. Представете ли си? Също като моето име. Случайно съвпадение. Та той умеял всичко. Правил всякакви чудеса. Измислял какви ли не механизми. Дроселмайер, избавете ни от тази напаст. Избавете ни. Току-що измислих една много хитра машинка за целта. Капан, ваше величество, капан. Браво, мой верни Дроселмайер. Действайте напред с техниката, напред. Госпожа Мишонка веднага прозряла хитрината, но предупрежденията й били напразни. Загинала свитата и сватове, лелки и 7-те й сина. Самата тя с групичка приближени напуснала това място на ужасите. Горест и отчаяние
и жажда за мъст изпълват душата ми. Заклевам се да отмъстя. Внимавай, царице, аз ще си отмъстя. Внимавай ти сега за своята дъщеря. Една нощ дворецът бил разбуден от писъците на бавачката и всички разбрали, че непоправимото се е случило. В люлката лежало някакво уродливо същество с изпъкнали очи и огромна ревяща уста. Госпожа Мишонка се шмугнала в някаква дупка и повече никой не я чул и видял. Мишонка си отмъстила, като омагьосала така принцесата, и единственото нещо, което можело да я накара да млъкне, били лешниците. По цял ден ги чупала със зъби и хрупала блаженно ядките. Мъка и скръб обгърнали двореца, а царят и царицата от плач и отчаяние ще умра. Повярвайте, ще умра. О, аз нещастният владетел. Заповядвам кабинетът ми да се обкове с ватирани тапети, защото искам непрестанно да налитам с глава срещу стената. Искам да удрям главата си в стената и да стена с жален глас. И веднага да дойде при мен Дроселмайер. Веднага. Той е виновен за всичко. Тук съм, Ваше Величество, на Вашите заповеди, Ваше Величество. В срок от 4 седмици принцеса Пирлипат да бъде възстановена в предишното й състояние. И иначе секира, Дроселмайер, секира. Много е неприятно да знаеш от сега. Секира? Ето нещо, което съм сигурен, че няма да ми хареса. Каква неблагодарност? Секира. Невъзможно. Заведете ме веднага при главния астроном. Стража! Бързо, водете ме! Дроселмайер, приятели, каква беда ви сполетя? Трябва ми вашата помощ и вашите знания. Ще ви помогна, приятелю. Ще измислим нещо. Трябва да прочетем цял куп книги и тайнописи. На работа! Стража! Никой да не ни безпокои! Тази линия тук, така. Звездата изгрява. Ето го нещастието. Само, че ето тази звезда. О, каква радост! Дроселмайер, бързо при царя. Има изход. Бързайте! Ваше Величество, средството е намерено. Принцесата е спасена. Трябва да бъде схрускан невероятно твърдия лешник Кракатаук. Трябва да го схруска някой младеж, да поднесе ядката на принцесата с затворени очи и да направи 7 крачки гърбом след това. Добавям, че това е най-твърдият лешник на света. И топ, тежък 48 кила, може спокойно да го прегази, без да го щупи. Чудесно, чудесно! Аз съм във възторг. Мои верни учени, Дроселмайер, награждавам ви с диамантена шпага, 4 ордена и 2 празнични костюма. Веднага след обяда лешника и младежа да ни бъдат под ръка. Как веднага? Да, ще да забравя. Погрижете се младежът да не е пил вино, за да не се спъне, нали разбирате, когато тръгне като рак 7 крачки назад. Но, Ваше Величество, аз не зная къде да намеря този лешник, нито човека, който... Тогава много просто ще бъдеш обезглавен. Ето па... Пощадете го, повелителю мой. При това младия човек можем да намерим чрез обявления в местните и чуждестранни вестници, а също и в списания за по-интелигентна публика. Знам си аз, че това са празни приказки и шикалкаления. Я ми дайте чаша вино за по-добро храносмилане. Намерихте ми вие в добро настроение, Дроселмайер. И ти, астрономе. А сега да ви видя гърбовете. И само да сте се върнали без лешника Кракатаук. Секира и за двамата. Много ме развълнувахте.
много години се скитали прогонени по света. Накрая дълбоко отчаян Дроселмайер започнал да скърби за своя мил роден град. Затова и решили, не е ли все едно, къде ще търся този неоткриваем лешник, дали в тия далечни страни или в родния град, и незабавно тръгнали да се връщат. Ето, че отново сме си у дома, верни приятелю. Сълзи на радост пълнят очите ми. Народна земя сме. Я да се отбием в магазина на моя братовчет. Ела да му разкажем историята си, пък и племенникът си да видя. Сигурно е пораснал, възмъжал. Братовчеде, това си ти. Жив и здрав. Ех, каква беда те сполетя. А ти, докато скиташе по света, аз се си мислех, че може би спасението е у мен. Как така от теб? Какво говориш, братовче? Неотдавна попадна у мен един лешник и аз, кой знае защо, взех, че го позлатих и изобщо много го ценя. Ето го, тук. Дайте бързо да видя. Чакайте, тук има нещо написано. Прочетете, приятелю. Прочетете. Тук пише с китайски букви. Кра, ка, та, ук. Спасени. Спасени сме. Братовчеде, ти спаси живота ни и ние никога няма да забравим това. А сега, астрономе, бързо в двореца. Ами младежа? Къде ще намерим младежа? Кой да бъде? Аз. Нека да опитам аз, Тичо. Какво? Племеннико ти? Ами да, Чичо. Аз отдавна работя при баща си и съм свикнал в неделните дни да чупя орехи и лешници за приятните госпожици в града. Искаш ли да видиш? Ето така. Прас. Готово. Тогава напред. Да вървим и ние. Дроселмайер, нищо не става. Отчаиващо. Стотици младежи се явиха да счупят лешника, но след това ги откарваха полуприпаднали при заболекара. Какво да правим, Дроселмайер? Обещах дори да дам дъщеря си за жена на този, който успее да счупи проклетият лешник. Ваше Величество, нека да опита моят племенник. Дано този изискан младеж струши лешника и стане мой съпруг. А как елегантно пристъпва само. И каква плитка има. Главни церемониал майсторе. Подайте ми, ако обичате, лешника. Вижте каква красавица стана принцесата. Погледнете я! Браво, племеннико, ние победихме. Сега затвори очи и внимателно направи 7 крачки назад. 1, 2, 3, 4, 5... Какво е това в краката на момчето? Каква е тази гадинка? Внимавай, племеннико! Мишонка! Спъна се! Настъпи я смъртоносно. Ето, тя издъхва. Кракатаук, лешник твърд, от тебе умирам. Цър, лешникът рушаче малко, скоро ще умреш и ти най-жалко. Моето синче със 7 корони ще отмъсти за мен. Какво говорим? Какво, лешникът рушаче? Кой ще умре? Погледнете в какъв малък грузник се превърна младежа. Това е моят любим племенник. Той прилича на принцесата, каквато беше преди. Сторете път! Искам да поздравя жениха си. Път на принцесата! Отдръпнете се да мине принцесата! Какво? Какво е това чудовище? Хофмаршал, веднага изхвърлете тази отвратителна лешникотрушачка. Веднага! Дроселмайер и ти, астрономе. Вън от двореца.
вън от столицата, вън, докато не съм извикал палача. Секира за вас! Да, секира! Но това съвсем не беше предвидено, ваше... Тръгвайте, приятели, да бягаме, че може да ни сполетят огромни беди. Царят още не е обядвал и всяка минута настроението му се разваля. Да бягаме час по-скоро. Чакайте. Звездите показват. Ако лешникотрошача се държи достойно, външността му постепенно ще се облагородява. Той ще стане принц в царството на куклите. Какво от това? Аз загубих прекрасния си племенник. Той ще се спаси само ако убие мишия цар със 7-те корони, а уродливостта му ще изчезне, ако една дама го обикне истински. И така, това е, деца, приказката за твърдия лешник. А сега бързо в леглата. Яко е време е станало. Лека нощ, лека нощ. Сънувам ли? Кръстник Дросселмайер. Познахте. Защо кръстник си се превърнал в часовник? Човек оставя винаги нещо от себе си в това, което е направил. 12 часа. Часът, когато куклите оживяват. Да побързаме, Мари! Всички вече са на крак. О, новата ми кукла. Госпожица Клерхен, с вас ли съм заспала? Тук шкафът с играчки, целият цветна и се люлее. Всички кукли са оживели. Ето и вас, мой мили лешникотрошачо. Панталоне, барабанчико, бързо елате да ви представя на госпожица Клерхен. Аз съм Панталоне. Кажете, виждали ли сте такава линия, такава кройка и галантност? Ръбовете? Какво ще кажете за ръбовете на панталоните ми? Живота съм си посветил на тях, госпожица. Аз съм барабанчика. Чували ли сте по-вълшебна музика? Изкуството преди всичко, госпожице. Ах, нас, музикантите, никой не ни разбира. Каня ви всички на чай с сладки в замъка на кръстник Дросселмайер. Да се веселим, елате насам. Беда! Кулите на замъка са изгризани. Кой е направил това? Каква жестокост! Кълна се, че това са направили мишките и моят смъртен враг, синът на госпожа Мишонка, царят с 7 глави. Но, мила Мари, не плачете. Кълна се, че ще отмъстя за вас. Мишките! Ето ги тук, зад креслото. Струва ми се, че трябва да припадна. Всички дами припадат от мишка. Да става, бе! Искаме
да се сражаваме още тази нощ с цялата мощ. Напред след вожда в тъмната нощ. Напред след храбрия лешнико трошач. Напред към победа. Ти ще бъдеш наш принц. Те искат да се бият с нас, с моята непобедима войска. След мен, мои верни легиони, да изгризем всички играчки на Мари. Ха-ха! Аз лешнико трошача, аз сам ще се справя. Имам стари сметки за уреждане с него. Панталоне, Барабанчико и всички ми мои верни приятели, братя, ще застанете ли рамо до рамо с мен в тежката борба? Ние сме ти предани и непоколебимо верни, принце наш. Готови сме да тръгнем в бой, за да победим и да умрем. Да нападнем първо гренадирите на Вриц. Не. По-вкусни ми се виждат онези там тиролци. Вижте какви са шарени и лъскави. Да изгризкаме всички играчки! Всички играчки! Барабанчико, Клерхен, елате насам да преобърнем креслото. Те настъпват към шкафа с играчките. Панталоне! Къде е генерал Панталоне? Тук съм, под леглото. Кръвопролитна схватка. Идвам. Само да се поизтупам. Жалко за ръба на панталоните. Ах, колко жалко. Генерал Панталоне! Познати са ми вашите храброст и опитност. Поверявам ви командването на артилерията и кавалерията. От кон вие не се нуждаете, имате дълги крака и с тях галопирате задоволително. Изпълнете своя дълг. Напред! Ах, какви противни личности. Затова ли съм цар? Затова ли имам 7 корони на 7-те си глави? Да се оставя един никакъв лешник отрошач да ми се пречка на пътя. И аз имам стари сметки за уреждане с тебе, Мишолане. Повелителю наш, страх ме е за вас. Не влизайте в боя. Благоволете да наблюдавате победата си от височината на шапката ми с пера. Това е невъзможно. Аз ще отмъстя за сълзите на Мари. Ще се бие заедно с цялата войска на Фриц. Насам, пехота! Трети легион, тихо се промъквайте от тук, да ги заобиколим. Другите продължавайте боя. Ще ми паднете. Аз трябва да давам тон на сражението и да насърчавам войските. Изкуството е навсякъде. На нас винаги се пада най-опасната задача, госпожите. Направете ми място до вас. Ах, така. Пам-пам-пам-пам! Смело напред, юнаки! Как чудесно стрелят унеси там артилеристи с фрицови нанупа. Браво! Как добре улучват са захарните топчета. Забелязвате ли? Скъпа Клер, как мишките стават целите напудрени като... О, да. Те явно много се засрамват. Но най-много поражение нанася унази там тежка батарея, дето стреля с медените корабийки. Къде? Заели са сигурна позиция около столчето на госпожа медицинската съветничка. Не ги ли виждате? Как ще ги видя? Пречат ми перата на шапката ви. Ах, отлично! Браво! Стрелят с медени бисквити. И погледнете, де, мишките припадат. Моментално припадат. Стъпнахме ги. А сега накъде, вкусни хусарчета? О, ужас! Погледнете! Тези полчища пробиха фронта на новите хусари на Фриц. О, Клерхен, те настъпват! О, нима ще трябва да умра в най-цъфтящата си младост. Аз, най-хубавата кукла. Ох, не издържам вече. Те ще изгризат всичките ми играчки. Барабанчико, помогнете. Спрете онези полкове да не бягат така панически. Помогнете, Барабанчико. Нали виждате, Мари, че аз изнасям на плещите си цялото сражение? Вие? Как така вие? Ами, като бия барабана. Пам. Не чувате ли? Не съм спрял за миг дори. Бързо да отмъкнем и тази кукла, и тази шапка, и папагала. Барабанчико,
Барабанчико, помогнете на войниците! Врагът стреля по тях с снаряди! И те отстъпват! Сформирайте нови попълнения, Панталоне! Ето там, до камината има мишки. Оръдията към тях! Драги генерале, вашите хора стрелят където им попадне за малко да ми свалят кепето от главата. Не признават ни враг, ни приятел, моля се. Заобиколете ги от тук! Заобиколете лешникотрошача! Отстъпваме към шкафа! Свирете отбой! Погледнете ме на какво заприличах. И помен няма от онази елегантност, от онзи шик. Свършено е с мене. Трябва да се помогне. Всички бягат. Кръстник Дросселмайер, помогнете ми вие. Нали виждате колко опасно е положението? Тик-так, тик-так. Бързо, Мари. Вземи сабята на Фриц. Побързай, защото царът на мишките се заганва страшно на твоя лешникотрошач. Тик-так. Времето тече. Тик-так. Не трябва да отстъпваме. Обомнете се, приятели, не бягайте! Но това се казва по-военно критичен момент, нали? Не, това е върховен момент. Всички под кревата. Мисля, че е нещо по-лошо. Но не мога да говоря, защото съм припаднала от страх. Нали съм дама? Трябва непременно да съм припаднала. Ето го лешникотрошача. Ето го тук. Сега е моментът! Настъпвайте към него! Един кон! Цяло царство за един кон! Не кон. Ето аз ви нося сабя. О, горкия ми лешникотрошач. Войската му го напусна, всички се изпокриха. Не бой се, Мари. Застани зад мен. Не се страхувай. Но останахме само двамата, разбирате ли? Самички сме срещу цялата миша войска. Нали аз вече имам сабя? Мари, удари моят час. Имам сабя. Ета те най-после и тебе, нищожно лешникотрошаче. Сега ще ми платиш и за бедната ми майка, и цялата й фамилия, и за вкусните играчки на Мари, и за... Ти ще ми платиш преди това за тази дървена наметка на гърба ми и за цялата ми уродлива външност. Паднаха двете златни корони. Как отвръкнаха само главите на царя! А това е за сълзите на Мари, за прекрасния замък и за всички изгризани играчки. Браво! Мишият цар е сразен! Мишият цар е мъртъв! Да разгромим и пълчищата му! Напред! Госпожице Клерхен, Панталоне, ние победихме, а? Ние показахме чудеса от пампрам храброст. Знамената високо, след мен кавалерия. Какъв ден! Каква победа! Ах, колко драматизъм и силни преживявания! И като си помисля, че през цялото време се държах като истинска дама. Позволете, скъпа Мари, да падна в краката ви и да ви благодаря. Само на вас дължа закаляването на рицарската си смелост. Благоволете да приемете 7 златни корони като трофей от битката. Те принадлежат само на вас. С удоволствие ги приемам, уважаеми принцо на куклите. Така ме беше страх за вас. Така ме беше страх. Щастлив съм, че отмъстих за сълзите ви, Мари. И никога вече не бих искал да ви виждам скръбна. Никога! А сега да се веселим, да танцуваме! Колко жалко, че не мога да ви поканя на сладки в моя замък. Ах, колко жалко! Ето, че пак се натъжихте, Мари. Но сега вече аз мога да ви покажа такива прекрасни неща, защото аз наистина станах принц. Мари, сега благоволете да ме последвате в моето царство. Ще видите много по-прелестен замък от този тук. Моля ви, последвайте ме. Но късно е. Само няколко крачки трябва да направим. О, сторете го, добричка ми, Мари. Добре,
Ще дойда с вас. Да, но не трябва да отиваме твърде далеч, защото още не съм си отспала. Тогава ще избера най-краткия, макар и малко по-труден път. Следвайте ме внимателно. Това е нашият стар гардероб в антрето, нали? А това е пътническия лисиче кожух на татко. Да, аз и в тъмното го познах. Да, но когато дръпнете писфила на колана, от ръкава ще се покаже стълба от кедрово дърво. Ето така. Бъдете така добра да се покачите, мила Мари. Така, внимателно. Сега покажете глава през еката. Защо затваряте очи? Някаква ослепителна светлина. Нищо ще свикнете. Погледнете наоколо. Къде сме? Какъв е този аромат? Намираме се в града на сладките, Мари. Това там е Бадемово статилената порта и ние ще минем през нея. Но преди това трябва да преплуваме на мидена черупка през лимонадената река. Къде е реката? Жадна съм. Там при конфитюрената гора. А по-нататък е селцето на медените питки. Медени? Да отидем там. Какво да ви кажа, много е хубаво там и много хубави хора живеят в това селце, но повечето от тях са винаги в лошо настроение, защото страдат от забобол. Затова нека не се отбиваме при тях. Погледнете, там танцуват. О, колко са изящни. Да, това е нашият марионетен балет. Но струва ми се, музикантите свирят доста заспал. Ама и това си има причина. Да, представете си, захаросените кошници с плодове висят точно пред носовете им на новогодишната елка. О, не сте прав. Всичко извънредно хубаво и много ми харесва. А не усещате ли някакво благоухание наоколо? Да, той е от портокаловия поток. Но като се изключи хубавия му аромат, той не може да се сравнява по големина и красота с лимонадената река, която като него се влива в езерото Бадемово мляко, чийто каймак може да се яде с лъжица. Нека да поостане малко тук, толкова е прелесно. А какво просветва там в края на гората? Кристално-захарната полянка. Ето ние при нея. Още няколко крачки, Мари. Сега ще видите и... Замъка! О, скъпи лешнико Трошачо, това е вълшебство. Погледнете. Звездиците по кулите на замъка си менят непрестанно цветовете. Как изкрят и се преливат. Никога не можех да си представя такива перлени саксии с цветя. Да, на всеки прозорец има различни букети. Сякаш всички цветя на земята са украсили вашия вълшебен замък. Нали ви обещах най-приказния замък, Мари? Той е ваш. Просто не вярвам на очите си. Такова вълшебство на едно място. Какво сияние, каква плетеница от